Сан Вале 2, денят е Антонов ден, 17 януари. Снега се топи. Положението е много добро за сега. Това е най-хубавия лифт от всички лифтови. Тук по цял ден може да ядеш и да спиш. Пък ако е хубаво времето, може и да се поприпичиш. Вижте природата. Специфичните борови за Тродошките планини. Там едно време е било кафетерия. Сега е необитаема постройка. Там също е пистата. Вече прилича на Калотина. Ето и хита на всички времена. Моите любимци от СНАП. И двата трона. Трон номер 1 и трон номер 2. Трон номер 2, даже го виждате, че е усмихнат. Виждате му двете очи и една усмивка. Ето го и слънцето. Основният виновник да заспивам, когато съм тук. Приключваме за сега.